Здравейте! Днес ще разгледаме онлайн инструмента Photopea. Photopea е безплатен онлайн фоторедактор. На практика заменя Photoshop със своите функционалности. Работи изцяло локално, като използва параметрите на компютъра и не се качват никъде файлове и те не напускат вашето устройство. Разбира се, имат и платени функционалности, но не са толкова скъпи, както при другите продукти. Няма нужда от инсталиране на програми, просто отворете браузър и започнете да редактирате. Работи на всяко устройство, колкото по-добър е хардуера, толкова по-добре работи. Професионален фотоедитор работи с PSD файлове, както работи и Photoshop, борави с цял друг набор от типове документи. Притежава още AI инструменти, всички основни функционалности в фотообработката, корекции и филтри, както и работа с векторни графики. И на практика всички могат да се възползват възможностите на Photopea, безплатния инструмент за фотообработка. Това е началният екран на фоторедактора. Има няколко начини за започване на проект. С бутона New Project можем да започнем изцяло нов проект, като определим и размера, в който искаме да бъде. Виждате, че има и голям набор от готови размери, също и от шаблони. Следващия начин е чрез отваряне на документ от вашия компютър или устройство. Третият начин е чрез шаблоните, намиращи се в бутона Templates. И четвърти начин, по който може да стартираме проект за фотообработка, е генериране чрез AI. За целта ще използвам кратък промпт. През 10 секунди може да стартираме ново генериране и ако не ни харесва това, което е създадено, натискаме бутона Edit Image, за да започнем да работим върху новото ни изображение. Това са 4 начина за започване на работа с Photopea. За промяна на размера в дадена снимка в следващото видео. Благодаря ви, бъдете здрави!